Плавателната част от българския бряг до острова без име е изградено временно премостване. С тази изкуствена дига и тези изкуствени острови работата не е все едно като на сушата. До идването на високите води през пролетта трябва да са изградени първите 8 колони до острова. След това, от ранното лято до късната есен, ще се изливат основите в плавателната част на реката. Машините ще дълбаят от закотвени в реката платформи. Готово е и халето, където в италиански калъпи се изливат стоманобетонните елементи на моста. Първият тестов елемент вече е произведен. В България е правилно конзолен монтаж на мостови съоръжения, но в по-други размери. По-много по-малки размери. Очаква се при нормална работа от всяка писта на денонощие да излиза един готов елемент. В близките месеци ще се произведат още няколко такива елемента. Всеки от тях тежи 200 тона. Този портален кран ще ги пренася по специално укрепена писта до кея на реката. Друг кран ще товари материалите и елементите на речни кораби, за да бъдат монтирани в плавателната част. И се надяваме да няма много големи спадови и повдигания на речното ниво, за да може качествено и на време да се свърши и тази работа. Това е голямо съоръжение, което е не само най-голямото за България, но то е важен инфраструктурен проект по коридора от Централна Европа за Азия и Гърция. И гаранциите са над 100 години. Английските надзорници на проекта са безкомпромисни към влаганите материали. Ние трябва да дадем някаква гаранция и то сериозна гаранция от около 100 години поне. Мария изследва проби на вода от Дунав за съдържание на сулфати и хлориди. Целта е да се определи доколко тези материали са агресивни към съставките на бетона. И така ние определяме каква ще бъде издръжливостта на бетона. В момента разработваме формула, която да бъде за бетон, който да се излива при минусови температури. Излетите по различни рецепти блокчета се поставят в условия на висока влажност за 60 часа. След това ги тестват за издръжливост. Работата на Деян Асенов е да записва резултатите. Той е един от 15-те души от най-близкото село Антимово, които са си намерили работа на обекта. По отношение на безработицата очакваше се поне около 1000 души да дойдат, нали, тук. В село Антимово още много хора са си подали документите за строежа, но без резултат. И общ работник да работи, то не е проблем. Но след като не ни сегнат, не може да спорим. Актуалният слух в селото е, че на пролет ще се набират нови кадри. Хвалят се, взимат по 600, 700 лева, 800, всеки според длъжността си. Все още сме в началната фаза, но съвсем скоро ще започне наистина масивното строителство и ще имаме нужда от повече работна ръка. В момента на обекта с всички подизпълнители работят 260 души. От тях 30 са испанци. Рул е в България от 10 месеца и е най-напред с българския. Не учам български. Не учам нищо. Не. Само всеки ден с моите колегите. Учим от колегите? Да. И малко по малко. Харесвам. Да, шени тук и много добри, нали? Трябва да говоря нещо, ако иска нещо, да. Испанците имат апетит да строят и на други места в България. Трябва да правиме много автомагистрали, а то как е инфраструктура. Пътища. Много трудно това. Стамен. Оптимистичната прогноза е мостът да се изплати за 11 години. Освен това, той няма да позволи на сърбите да надуват таксите по конкурентния транспортен коридор номер 10. Това обаче са бъдещи ползи. Твърде големи надежди се възлагаха на моста и хората естествено да се чувстват разочаровани. По време на строителството могат да се случат много непредвидени неща. Според директора на Напоителни системи Видин, никой не му е казал, че втората стъпка на моста ще отхапе част от речната дига. Дигата е почти на 90% компрометирана. Цветков има сериозни опасения, че ако водата стигне нивата от миналата година, защитното съоръжение няма да издържи. Сезона е крайно неподходящ. Зад нея са град Видин и 12 населени места, освен това и земеделски земи. Всичко това ще бъде под вода, ако пробие дигата.
Това, което е иззето от дигата, то е укрепено с стоманени профили, ларсонови профили. Целият този проект е съгласуван от Напоителна система. Аз се чудвам защо така реагира този господин. Строителите смятат, че накрая дигата ще стане по-здрава, отколкото е в момента. Строителят е готов при високи води да пренасочи сили към изграждането на пътищата, ЖП линиите и товарната гара на сушата. Част от работите и сега не спират нощно време. За да е сигурно, че основите няма да поддадат, тестовите пилоти са вградени десетки уреди. Ще се задействат хидравликата и криковите, които са вградени в арматурния скелет. Ще се симулира все едно товара, който трябва да носи този пилот. Цял ред пилоти е издълбан и излят само за тестовете. Това има още 4 или 5 тук, само са проба. Този е последния. Да, това е тестов. Последни, нали? Да. И добре. Раул пуска ултразвукова сонда на 60 метра до дъното на пилота, за да търси дефекти. Може... Как е Аир? Може да е прекъснат. Да, и с това се вижда много добре. Така е нормално, перфектно. Това е перфектно. Инженерите вече са дали зелена светлина да се строят фундаментите на първите 8 стълба от моста. Остава единствено тестовете за пилотите, които ще бъдат в реката и на румънска бряг. Тук строежът обаче се е сблъскал с румънската бюрокрация. За да минат през тази горска територия на румънската страна, се очаква разрешение да се отсекат определен брой дървета, които пречат на тази тежка механизация. Разрешението се бави вече 6 месец. В бъдещия мост ще бъдат вложени 12 000 тона стомана. В плавателната част, конструкцията тип Камилски гръб осигурява 3 180-метрови отвора, през които да минават дори високите морски съдове от корабостроителниците в Турно Северин. Специалисти, които са го посетили, поне така казват, че няма друг такъв пример в България поне. Аз мисля, че нашите две страни заслужават своя красив мост. Коледата на обекта в Видин идва с надеждата всички тестове да са били успешни.